Хайде да си приготвим вариация на тирамису с скир и банан. Първо в купа намачкваме един добре озрял банан. Към него добавяме 3 супени лъжици мед. Прибавяме и 300 грама натурален скир. Разбъркваме добре до получаване на гладък крем. Приготвяме 200 грама бишкоти и в купичка смесваме 1 чаша кафе с 1 чаша мляко и 1 супена лъжица ром или друга есенция по избор. Сиропираме половината от бишкотите без да ги напояваме много и подреждаме в правоъгълна тава. Отгоре заливаме с половината от крема и разтиламе равномерно. Останалите бишкоти сиропираме по същия начин и подреждаме на втори ред. Заливаме с останалия крем и разтиламе. Покриваме тавата и оставяме в хладилника за няколко часа, най-добре за една цяла нощ. Преди сервиране поръсваме сладкиша с 1 супена лъжица какао. Добър апетит!